какво правите? Сега почвам много поредица. Аз правя... Здравейте. Аз съм Електрик Крипър. Аз съм... нямам име, ама аз ще го променя. Какъв да бъда... Ще кажа. Ето. Зомби. Няма. Феномен. Funny Game Videos. Добре. И почвам сега. Аз правя първи сервера. На Survival, на Load и сила къв ще бъде 455. 455. добре, как казваш. Той има село. Това съм го пробвал. Има село. Няма. Искай да... Генерирай го. Няма, бе, правим тук все пак. Няма да се на рандомейта. И почваме. Як си. И само сега трябва да се справим на строго. Сплит контрол, на тон сайза. Вау. Човек. Виж как ми лаги. Как много гадно лаги. Айде аз чел за дърво. Добре. И почваме нова парица. Ти учи за храна. Няма събирам дърво. Добре, къде ще да се... Аз къде да... Аз ще да някъде на поле. На друго място. Ние ще бъдем някъде от спално, ако умрем. На това поле да живеем. Знаете, тук някакъв ремонт се прави. Някакъв апартамент на близко. Електрик Крипър. Да си викаме по имена. Добре. Но да, хора, това е 0.14, но... Има хопари, репитъри, да, и 500 дропари. Да, но вече най-неприятното е, че няма да перли. Не, че върках се. И най-голямата добавка е, че на креатив можеш да крафтваш и да отваряш честове. Да, това е най-якото. И да отваряш и дропърти и каквото и да е. Тото и на компютъра става. Къде отиде? Не, тук съм, бе. Къде? Не тук. Да. Защото аз мислих, че ще някъде си отишъл. Не, аз съм... Аз ще забирам флинт. Взех саплинг. Аз ще търся. Аз ще чупам огромен палец. Аз правя дърво и правя крафт. Трябва да си изпълним за пътечки. Ама може, ама той много пада. Той пада. Не, нищо правим, но блокче ще го сложим тогава. Чакай се. Кирка, 2 кики, нали? Ти ще се направиш. Браво, на мен да наберят брадва. Имам 2 флинт. 2 кирка и на мен е меч. Опа! Аз направих стикове. И тебе ти направих брадва и... Добре, тук съм. Айде. Ето да е. Къде? За тебе къде. Аз съм към най-гора. Тая гора най-много я мразя. Да. Някакъв писал коментарите на някакъв друг, че тук ако нямаше го, да нападаш и добра, не знам дали това е вярно. Ако има мостон. Не знам какво се чува, обаче е доста неприятно. Аз тук ще правя къща. Добре. Ето 30 дърво. Обработай му? Да, обработай. Аз ще за сам. Добре, аз съм 48. Колко са клаши имаме? Да знам колко. Чакай, колко да е висока? 4 купата. Айде 20 тази. Не, да бе, 20 Добре, тази. ще спътим, после ще се родим. Ай, ще събера колко санти има тук. Чакай малко, аз тук съм мъча да сложа едно купче. Как да го сложа? Аз сега я. 2-4 там. Ще стигнем за къща. За какво съм, бе? Прозорци. За прозорци. Не трябва прозорци. Всичко ще запълним.
Не мога да стигна 3 блока. О, ябълка. Добре, знаеш, ще направим гол от ябълки. Ама ако намерим гол. Инвентаря ме е пълен като свърляли. Какво да направя като? Айде аз имам да чупи аз имам за малко сит. Да може да... Чакай, колко да е широка? Що няма? Да е равно. Не бе, кажи блокчета колко да е. 4. Да е ширина 5. Ще стигне ли за къща? Аз съм направил към 6. Аре, 7 и стига тук. Аз имам 6. Окей, няма правим много дълъг клипа, защото ако е повече от 10 минути, не може да ми се направи клипа. Не ми се уработва, не ми се... О, пиле, ще го убия. Добре, бе, би. Ама то, как? Лагна ми. О, листаме едно умираш, видя ми малкото. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Човек, бъгна се. Ябълката ми забъгна. Изядох я и ми се поднови. Ами аз съм... Да, изядох и ми се поднови ябълката. Как се поднови, бе? Аз ядох ябълката. Не мога да удрям, човек. Не мога да удрям. Виж, не мога да удрям. Можеш, бе. Ама удрям, не мога да издима тигмите. То лепна, бе. Не съм лекнал. Не пише ми. В играта съм. Не пише ми, че си лепна. Дисконектнах. Що? Няма връзка сигурно. Да, бе. Айде пак ще вляза. Ти имаш връзка с нас. Аз имам 9 дърво, няма стигне за нищо. Ами аз ще събра още. 6, 12, 18 дърво правя за... Айде събра още, няма проблем. Но... Чакай. 1, 2, 3. Аре, пак обърках. 1, 2, 4, 5, 6. И имам 3. Колко необработни дърва искаш? Бе, не знам колко дадеш, колко да трябва... Айде да събра си стика това дърво да дам. Айде, че аз вече нямам дърво. Има сапли. Може да посеем. Айде да го пусим. Аз загубих спала, май. Не знам. Ами. Чакай си го загубил. Късно. 10 минути. Аз видях твоето. Ето, 12 необработни. Къде си венята? Ето бе, Къде си? идвам. За тебе. Ей, 12 необработено. Скоро спираме клипа. Добре. И ще направим... Какво направи? Ама нищо съм направил, хвърих си дървото. Ма ти толкова бързо бягаше. Хвърли си. Давай. Чай аз го обработя. 16 дали ще съм обаче? Не знам. Да, Маша, да. Дай тук. Дай. Имаш ли обработно дърво? Дай малко. Чакай, имам 10. Дай 5. Ме не мога 5, бе. Дай всичките. Ето. Аре. Аз тук се правя 10. Може да преместим крафтите. Давай в къщата. Как му лагим известно? Никой да направя се. Някой да направя по въпроса. Аз ще върна след като ми се оправи лага. Тогава се махаш ли от играта? Не, стана само си. Не бе, дръпни се. Ари, не бе, махни се. Видят на стройките. Бе, няма какво да се лаги, я да си видя. Чай си го правя, аз ако не... Мисля да спрем клипа. Да, ривър дистанцията. Къде ще е вратата, бе? Къде ще е вратата? Хубаво. Нормален. Любовен да изключен. Пенси. Чакай да свършим. Виж как да свършим. Чакай, да, знам как, бе. Ето, ела до мене, чакай малко са. Ела до мене. Чакай малко са. Както минали са, не тебе. Нищо, че няма се вижка. И това беше от нас скоро. Абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте най-малко и Чао. чао.